Здравейте от тук, аз съм Crazy Bobin 222. Това е моят приятел. Енерджи плюс 4000 са казвам Energy аз. плюс 4000, по-известен като Mates Gamer. Сега ще ви дадем, ще покажем ревю на... Ще дадеш, баба си. Казва се ревю. Да, ще направим ревю, извиняйте. Ще направим ревю на... Да ви покажем. На къщите ни. Значи, Те нашите са свързани. първо... Под мазата имам чакай. един тунел. Не, тунела е за накрая. Значи, ето мазата. Мазата, да, така. Ето, тук Няма е. показвам кой има в честите, айде идва Energy. Да, бе, идвам. Да. Сега... На този етаж... Нищо интересно. Нищо особено, само някакви пъти. Някакви често. Да, ако искаш да ви покажем тераста как скачаме. Много е готино. Човек, винаги като снимам, вземам, че обирам Нидерланд. Да. Ей, колко е? Като и да дойде. Имаме на Дорец ман. Кой епизод снимаш? Първи. В кой сервер? Тук в Minecraft първи епизод ми е. Тук са чест румове. Сам да ви покажем Още нещата. чест румове, чест рум. Аз качам от прозореца. Тус Оцелях. цопна в дата. Тук е доста глави има. На Energy Plus специално. Имаме и фул брадва. Тук е чест рум. Фул брат. Аз имам фул брадва. Тук има Enview. Тук има Ето, ела ти я покажа. Кико, ела покажи всичко навън на зрителите къщи. малко. Чест рум. Ето е и всяко да покажа. Другата къща. Нашата, нали, тя беше свързана. Ама аз свързаната ли ще казвам? Да бе, да покажем. Ма тя е малка, тя има само един чест. Той тъпи чест, ама няма. Ние ще такова ще направим по-хубаво. Не, тук много играем. Тук адски много са готини евенти, да ви кажа. Всеки петък, събота и неделя има евенти, са доста яки, да ви кажа. Защото Има и от 5 и 8. Честно, да. Аз съм на PvP. Браво. Отивай. И сега... После и аз идвам. Добре. И сега ще покажем тунела. Ето, това е нашия тунел. Ето, това е на моя приятел Холм. Аз съм добавен. Ето е неговия. По-нататък може да направим втори етаж и ще има втори епизод. Не може да ги направим до 10 епизод някъде. Зависи. Ето, той е на моя приятел. Отвън да покажем къщите как. Ето, вижте за колко готино е. Гледайте. Една голяма къща, една мъничка. Рекламирам PewDiePie. Ти къде отиде, бе? Тук съм ли тебе? Сляпо си. И мои главички. И това мисля да бъде от този клип. Той беше... И абонирайте се, ще напишем IP-то под това клипчето. В описанието. Да. И пишете какво искате да направим. Не, да, харесайте, абонирайте се. Да. И от нас, Бъба. Да, чао от нас.